Намасте, аз съм Никол и ви благодаря, че отново ще практикуваме заедно. Тази практика е предвидена за следобедна практика по средата на деня, когато имате нужда от малко презареждане, от буст на енергията или във всеки един момент, в който искате малко повече изчистване на ума и презареждане като цяло. Така че, когато решите, мисля, че няма да сгрешите да я пробвате. Ще направим малко балансиращи асани, тъй като те концентрират ума много повече от останалите, защото се изисква малко повече усилие, малко повече концентрация, така че ако мислите ви се реят, не можете да се успокоите, тази практика може би ще е подходяща за вас. Нека да започнем с изпънати крака напред, седнали върху седалищните си кости и с прав гръб. Тук не искам просто да е поредната седяща асана. Искам да я усетим, да активираме, т.е. да изправим гърба, да дръпнем раменете назад, сякаш искам да докоснем лопатките и да посочим краката нагоре и да активираме квадрицепса. Нека да останем тук за 2 вдишвания и издишвания, да усетим дъха си, да усетим тялото си изправено, силно. Да заемем една седнала асана, но активно. Да вдишаме, да вдигнем ръце нагоре и с издишване дясна ръка отива от външната страна на лявото коляно и се усукваме наляво. Гледаме зад ляво рамо, лявата ръка е изпъната назад или подпряна. Усещаме правият ни гръб и усукването в него. Енергията, която тече в нас. Усещаме дъха си и се връщаме към него. Краката продължават да са активни, мускулите са стегнати. Издишваме в център и обръщаме лява ръка от външната страна на дясно коляно. Завъртаме надясно, усукваме се с издишване. Дишаме и се отпускаме. Оставаме дъха да ни води в тази практика, както във всички останали. Дишваме и отпускаме в център. Нека вдишаме, вдигнем ръце нагоре и с прав гръб се изпънем напред, без да заобляме, а сякаш ни дърпа някой за ръцете. Краката продължават да са активни. Капачките са издърпнати нагоре, гърбът е сравнително прав. Просто се дърпаме, усещаме разтягането активно в задната част на тялото ни. Прибираме корема, за да направим повече място да се наведем напред. Активността на позата я усещаме. Не отпускаме нито един мускул. Със следващото вдишване се изправяме и поставяме ръце под рамената зад нас. Пръсти сочат към краката. С вдишване се вдигаме нагоре до поза обърната дъска, на пети. Опитваме се да направим една линия с тялото ни. И издишваме, отпускаме. Сега нека застанем на 4 крака за малко котка крава. Котешките разтягания, раменете са над дланите, а колената са под таза. Вдишваме, корема пада надолу, глава и дупе нагоре. Издишваме, заобляме гърба. Вдишваме нагоре. Издишваме. Стараем се да местим всеки отдел на гръбнака постепенно. Започваме с най-долния лумбалният, прешлените, после торакалния и най-накрая сервикалния, т.е. горе между плешките и главата. Вдишваме
И издишваме, опитваме се да имаме плавни движения. Сега със следващото вдишване изнасяме десния крак назад, вдигаме го над постелката и когато намерим баланса и ако намерим баланса, издигаме и лявата ръка напред. В една линия вдишваме, издължаваме се и издишваме, докосваме коляно и лакът. Вдишваме, докосваме, издишваме коляно с лакът. Още 3. Издишваме. Корем е активен, гледаме да не изгърбваме гърба, а той да е прав. Издишваме, изшваме и издишваме. Задържаме тук и отпускаме. Сменяме краката. Издигаме левия нагоре. Когато намерим баланса, вдигаме и дясната ръка до ухото. Вдишваме, издължаваме се и издишваме, допираме лакът до коляно. Вдишваме, издължаваме. Издишваме, допираме лакът до коляно. Още 3 пъти. Контролираме движението с корема. Активираме се и пазим баланса. Последен път задържаме и отпускаме. Сега ще застанем на предмишници. И със следващото вдишване ще застанем в поза дъска на предмишници. Оставяме тук. Вдишваме. Бутаме земята с длани и стягаме корема. Гледаме да не щръква много нагоре дупето, а да е в една линия с краката. Вдишваме тук и с издишване придвижваме краката напред за поза делфин. Вдишаме тук. Със следващото издишване отново пристъпваме назад до поза дъска на предмишници. Дишаме за 3 вдишвания тук. И със следващото издишване вдигаме дупето във въздуха за делфин. Дишаме тук. Тук гърба трябва да е прав. Прилича на куче гледащо надолу, но е напълно нормално петите ви да не стигат до постелката, дори и да го правят, когато правите кучето. Делфина е доста по-трудна и по-ангажираща поза. Вдишваме и с издишване отново придвижваме краката назад за последен път дъска на предмишници. Да се активираме, да усетим енергията, да я събудим в себе си. Дишаме, не забравяме, че дъха ни помага. И със следващото издишане падаме на постелката. Може да се донагласим за поза свинкс, като раменете са над лактите. Оставяме ръцете и да избутат напред гърдите и да ги отворим с вдишване. Отпускаме се за миг. Дишаме и издишваме. Слагаме ръцете под рамената и със следващото вдишване се вдигаме за поза кобра. Активираме дупето, активираме гърба, раменете са далеч от ушите и лактите са близо до торса, сгънати. Дишаме тук. Колкото по-напред са ръцете, дланите, толкова по-лесна е позата и толкова по-малка е извивката. Пазим гърба, като активираме дупето, стягаме го, активираме и краката, натискаме ги в постелката. Вдишваме и издишваме. От тук слагаме ръце под рамената, вдишваме, вдигаме се до колена и с издишване се вдигаме за куче, гледащо надолу. Дупето е във въздуха, краката може да се свити в коленете, може да разходите кучето си или да останете в покой. Когато намерите покоя, със следващото вдишване вдигаме десния крак нагоре високо, за да разпънем хубаво, така че лявата пета дори може да достигне тук постелката. Вдишваме тук и с издишване заставаме в поза дъска и допираме дясно коляно към 10 лакът. Вдишваме, вдигаме се в куче на 3 крака и издишваме дясно коляно към ляв лакът.
Вдишваме, отново вдигаме нагоре крака и със следващото издишване прибираме коляното към гърдите. Вдишваме тук и издишваме, отново вдигаме коляното. Отново вдигаме крака нагоре. Сега, както сме тук, оставаме тук в тази балансираща асана и се опитваме да намерим баланса така, че да вдигнем и лявата ръка от постелката. Може да я донесете по-към средата на постелката, т.е. да я преместите, да не е близо до дясната, а напротив да е по средата. И лека по лека да се опитаме да я вдигнем. Хоп! Може да падаме. Това е напълно нормално. Въпросът е да потърсим няколко мига баланс тук. Дишаме. И издишваме, отпускаме десния крак на постелката, раздвижваме ги и поставяме колена за една кратка детска поза. 2 вдишвания и издишвания, дълбоки, осъзнати, за да направим същото и на другата страна. Надявам се усетихте колко концентрация се изисква в това да балансираш на един крак и една ръка в куче гледащо надолу. На колко приятно и интересно е всъщност. Тази поза е по-скоро забавна и отпускаща, отколкото напрягащ баланс, надявам се. И е важно да го погледнем от гледната точка на игра и забавление, което да отпусне ума ни, мислите ни и да ни зареди с положителна енергия. Дори да не успеем. С вдишване се изправяме до 4 крака и с издишване отново се вдигаме в нашето любимо куче. Наместваме се в най-подходящата поза. Търсим центъра на позата. И с вдишване вдигаме левия крак нагоре. С право коляно. Вдишваме тук и издишваме, докосваме ляво коляно към ляв лакът. Вдишваме, вдигаме левия крак отново и издишваме ляво коляно към десен лакът. Вдишваме, сега ляво коляно прибираме към гърди. Задържаме и отново с издишване го вдигаме нагоре. Куче гледащо нагоре на 3 крака. Когато намерите баланса и удобството тук, нека да пренесем дясната ръка към средата на постелката и внимателно да се опитаме да я изправим. На едната страна винаги е по-лесен баланса, но това не означава, че не можем да го загубим. Опитайте се за няколко секунди. Нека се опитаме за няколко секунди да задържим така. И когато решите, отново оставете левия крак на постелката и заемете куче гледащо надолу в покой. Да вдишаме и да издишаме. Може би да вдишаме през носа и да издишаме звучно през устата с въздишка. Вдишваме и издишваме, заставаме на колена. Сядаме върху колената, вдишваме, вдигаме ръце нагоре и с издишване се отпускаме максимално надясно, ръцете отиват надясно, като лявата ръка застава върху дясната в една модифицирана детска поза за разтягане на страничната част на тялото. Отпускаме се тук. Свързваме се с дъха си. Със следващото вдишване, без да се надигаме изцяло, само предвижваме ръцете максимално наляво. Дясната ръка застава върху лявата и се протягаме хубаво в нашата детска поза. Ако колената притискат прекалено много торса, може да ги отворите на ширината на постелката.
Със следващото вдишване внимателно се изправяме. Отново седнали на петички. Вдишваме, издължаваме гърба и с издишване се усукваме отново леко надясно. Лявата ръка е върху дясното бедро. Гледаме надясно. Отпускаме се за тези последни мигове покой, последни мигове практика. Вдишваме, издължаваме гърба и издишваме наляво. Отпускаме в център. И сега нека скръстим ръце зад главата, да вдишаме, да отворим гърди нагоре и с издишване леко да наклоним глава към гърди, брадичка към гърди и леко да натиснем с ръце. Не силно, а нежно и внимателно, така че да разтегнем врата. Отпускаме се и дишаме. Вдишваме, отново отваряме гърди и рамене настрани, лакти настрани. И отпускаме ръце. Може би една върху друга в скутани. Да вдишаме и издишаме осъзнато за последен път в практиката. Но надявам се не и за деня. Да отворим очи, ако те бяха затворени. Благодаря ви много, че споделихте практиката си с мен. Надявам се, че се почувствахте освежени и сте готови да продължите с деня си. И че ще се видим съвсем скоро. Намасте!